За мен, без никакво съмнение, дановизмът се явява антипод на християнството. Подобно на други учения, той борави с християнски истини, но ги поставя в свой контекст, а поставени тези антихристиянски истини в широк църковен план, те се спрятат до своето съдържание. Как изглежда през погледа на един православен духовник отношението на днешните последователи на Дънов към християнството? Опитват се да оформят своето богословие, като по някакъв начин се опитват да се доближат до християнството. В същото време тя ги води чувството, че те са някакси хора, които са призвани да бъдат духовния елит на земята. В това ги уверява и техния учител. Това ги кара да гледат снизходително от църквата, което се усеща. Силно се усеща. Следващия час останете с мненията и коментарите, споделени по темата християнският поглед към учението на Петър Дънов. Темата на нашия днешен разговор, християнският поглед, християнският възглед към учението на Петър Дънов е наистина много интересна и, както посочи Сандра, много актуална тема. Разбира се, всеки от нас е чувал и до някаква степен знае нещо за учението на Дънов, за дъновизма. Дали то е езотерично християнство, дали е християнско учение, може би нашите лектори ще се опитат да изяснят това, доколко то е християнство. Разбира се, че има претенцията да бъде някакво езотерично християнство. Дали обаче изповядването на Исуса Христа разпнатия, който за юдеи е съблазън, а за елени безумство, дали може да се види в дъновизма като присъстващо учение и изповедание на вярата. Това за мен е най-важният ключов момент за това дали може да го наречем християнско или някакво парахристиянско или нехристиянско религиозно учение. В нашата богословска наука, може би тези, които са изучавали богословие, знаят, че още през 30-те години нашите преподаватели, професор Георгиев и професор Цоневски, в своя курс по мисионерство за първи път така се опитват да представят един богословски систематичен поглед. В по-ново време професор Коев, царство му небесно, който беше наш преподавател, беше включил дъновизма именно към групата на нехристиянските религиозни учения. И в днешно време, може би, доцент Тонева, която продължава тази академична традиция и преподава тези въпроси, също ще ни посочи съвременната богословска гледна точка и богословска позиция по темата. Нашия разговор днес ще протече в следния ред. Първо, доцент Тонева ще ни запознае с богословските, научните, академичните измерения на християнския поглед, критичния богословски анализ на учението на Петър Дънов. След това отец Георги ще допълни с пастирската, църковната, практическата позиция за това по какъв начин в днешно време църквата и християните се срещат с проявите на дъновизма, с хората, които са носители на тези убеждения, по какъв начин може да се води диалог, как да се мисионерства или да се изповядва вярата в една диалогична позиция, така че да се изясни именно различието и това, което може би е общо или пък адептите на дъновизма считат, че е общо и това, което пък е различно от позицията на православието и на християнството. Първо ще чуем изложението на доцент Тонева. След това ще имаме възможност за дискусия, както всички познаваме вече този формат на нашите разговори. Благодаря. Да кажа, че той се явява спорно привлекателен и безспорно опасен. Спорно привлекателен, защото броя на последователите му се увеличава, защото дъновизма, подобно на други подобни религиозни учения, спекулира взаимство от християнството и пригажда към себе си това, което му е нужно.
Тъй като искам да бъда максимално ясна според силите си, предлагам да дам един много кратък схематичен портрет на християнина в съпоставка с един кратък схематичен портрет на дановиста, за да видим дали можем да говорим за прилики между християнството и дановизма, дали можем да говорим за отлики или обратно, както аз твърдя. Всъщност дановизмът за мен е антипод на християнството или изразено на математически език. Дановизма е християнство върнато на 180 градуса, както аз изразявам. Когато кажем, че сме вярващи християни, първото, което винаги споделяме е, че средоточието на вярата ни е личността на Богочовека. Не казвам човека, казвам Богочовека, защото за разлика от например Сидхарта Гаутама или за разлика от Мухамед ибн Абдулах, Исус Христос е Богочовек. Това е основанието за нашата претенция за единствената истинност на вярата ни, за абсолютност на тази истина. Ние изповядваме символа на вярата, християните, в чиято основа стои троичният догмат, Бог един по същност, тричен по лица, безспорно един кръст за човешката мисъл. Възприемаме църквата като литургийна съборна общност. Много ясно съзнаваме и проповядваме, че извън нея няма спасение. Стремиме се да участваме в благодатния живот и не забравяме, че тя е стълб и крепило на истината. Не служим на кумири, опълчваме се срещу езичеството или поне се опитваме. Противопоставяме се на идеята за прераждането. Дистанцирани сме от комунистически повеи и така нататък. Ако до този схематичен портрет поставя дановиста, съжалявам, ако засяга няколко присъстващите по такъв, за мен какво се оказва? Дановиста безспорно е член на Бялото братство, което е структурирано известно на масонски принцип. Логично и нормално е личността на Дънов да бъде водеща за него. В този смисъл, често пъти на Дънов, или поне когато съм разговарял с журналисти, се приписва великолепно, остро, харизматично, силно въздействие върху слушателите, някакво усещане за божествена просветеност, която всъщност дъновиста съзнава, че не може да постигне. Той твърдо вярва в прераждането, твърдо се уповава на всичко, което е изрекал неговия учител Дънов. Вярва, че той е въплъщение последно на Христос. Не приема църквата, обратно в една своя беседа самия Дънов нарича църквата църква на мъртвите или още църква на лъжците, да говори за благодатен живота ни мислимо. За него Бог, това е Бога на масоните, или велики архитект, който борави с лето, мистрия, чук и съответно зидарите строители имат функции, каквито им се полага. Никъде не съм срещала да се говори или да се осмисля истината за Божието самопомисяване, т.е. за кенозис. Факт е, че заради нас и нашето спасение Бог Отец толкова много обик на света, че изпрати своя единороден син. Бог Син се ни възлюби до край. Каква е тази любов? Едва ли можем да разберем, може би само майка, и то само до някъде. Бог Свети е този, който винаги освещава и всъщност живее в нашите през него. Дъновиста, за разлика от християнина, приема теософската постановка за прераждането, практикува нравственост, която за мен е спорна, защото се толерира в немалка степен свободното поведение, което е типично за днешния ден. И практикува култа, който реално му оставя Дънов. Гимнастика, поклони, физическия култ към слънцето. Тези два, макар и бегли портрета на един християн и един дъновист, много ярко открояват за мен, че всъщност това за мен лично е неуместно да се смята, че има